Здравейте, това е моята интерпретация на една от най-великите скулптури в историята на изкуството – главата на Давид, създадена от Микеланджело. Отнеми 3 дни, по около 5 часа на ден. Започвах с базови линии и пропорции. После преминах към изграждане на обем чрез фини линии и щриховки. Използвах тънки четки и текстилна боя. Устойчива и не се измива при пране. Това е важно, особено ако работите върху текстил или искате дълготрайност. Опитах да пресъздам всеки детайл на камъка – косата, погледът, дори сянката под брадичката. Всичко трябва да носи усещане за сила и решителност. Давид е не просто библейски герой, той е символ на вярата, която побеждава страха. Сам срещу великан, млад, без броня, само с прашка и 5 камъка. Той успява да победи врагът си. И когато Голиат паднал, народът на Израил повярвал, че дори най-малкият може да победи, ако има смелост. Тук виждате процесът на рисуване, който е изключително дълъг, затова го сложих на забързан кадър. Когато завърших рисунката, фиксирах боята с ютията внимателно през парче плат. Това запечатва пигмента и дава усещането, че рисунката ще стане така завинаги. И тук е момента да попитате защо точно роза трябва да държи Давид. Ами аз мисля, че това е символът на една победа, на една нежност и на една неподправеност във вярата. Изкуството е мост между историята и нас самите. Давид не е просто образ, той е напомняне, че смелостта започва с вяра. Благодаря, че споделихте този процес с мен. Отпред нарисувах Голиат, но не като обикновен войн. Представи го като сломен ангел, покорен, почти изчезващ. За мен това е образът на гордостта, която рухва пред вътрешната сила и вяра.